Здравейте, аз съм Шерл Хекси, както виждате днес играме Garry's Mod Prop Hunt и така. Да намериме факано кенче, понеже видях, че има кенчета бързо. Кенче? Оле боже. Къде си го намерили това кенче, бе? Фак. Книжка. Патронче. Не мога да взема. Фак. Кенче! Не. Фак. Фак. О, кенче. Фаст! А, добре. Някакво да гледам. А ти, момент, ама не от тази страна. О, мога да бъда сноуборд! Това е кул. Пикачу! Добре. Отмосме в DK Gaming-а. Ето го. Всеки, който иска, може да влиза. По който и да е време, аз главно в този сервер ще си играя. Сега виждам женичка, която лесно. Така, лесно. Та сме видя. Пача. Оле боже! Не! О боже! Добре. Тъдъм. Дрон игра със звук! Добре, включи се фенерчето. Колко ще ти помогне това фенерче? Колко ли ще ти помогне? Тъдъм. Брат, не си видял нищо. Кой ме... Добре. Еми, тук сме насаме. Някой да си говориме. Аз тия компютри... Дайте да ги щупиме, че не мога да ги гледам. Паднете, бе! А тъй. Момент. С тия монитри деца по 10 км радиус. Пикачу! Добър. И си земи. Ох, какво правя, бе? Какво правя? Плаш, Пикачу! Фак. Тук може да скача? Не мога. Еми, аз ще продавам сноуборди, пък някой ако иска да си вземе... не, това винаги ми е било някакво много дебилно, така да ми се измъквам. Просто... Някой! Пикачу! Пика! Don't be bad boy! Леле! Run for my life! Добре. О боже! Една минута остава! Ние сме само двама. Добре. Ох, пак лути не сме, кой знае колко хора, че ще стане много хард. Добро, Пикачу. Стой си там. Не ме виждаш! Не. Танцуваме! Не, танцувай само. Сумите му тук. Ако мога да знам къде отидоха тези хора... Народе, къде си? Не се знае. Кул! А, ето я. Аз може да застана в трупа и да не мога да ме видят. А, здрасти бе! Да потанцуваме, а? Един танц? Кой ще кажеш? Това да не е играчката, бе? Не, това е човека. Защото не ми дава да се трансформирам са. Мен! Мръдни! Какво си застарал като статуя?
Прав свин. Съжалявам, но те побърках какво да се прави, такъв съм. Добре, станахме 3 на 3. Ей, сега става интересното. What the fuck? 4150 points, то е колко време? 18000 points. Фак бе, тия са играли по 200000 часа, аз не мога да си купя нищо, имам 150 points. Искам да си купя, SpongeBob или... О, не! Ей, това, чудо, добре. Сега поне знам какво да търся. До най бебешката играчка. Кенчета! Ще ви изхвърля всичките. Ей така. Тука, до ковата. Да се знае, че... Ейде, мръкни! Мръкни! Мога те вкарам вътре? Обратно! Кутия! Вземи си! Факаното кенче! Вземи кръв само, добре, еко. Тук има други кенчета. Оооо, мога да ги взема. Оооо, следващия път може би ще бъде такова кенче. Конуси! Дали някой не е конус? Конус! Върху конус! Ан... Тоя трик така няма да му май да го направя. Хоп! Не ще да се набучи едно в друго. Еми не може, какво да се прави, шанс съм. Вярвам, че абсолютно всички са кенчета или оная миниатюрната играчка. Но... За бога само, аз и не знам къде... Оооо! No hand! Fuck you, man! Fuck you! I just killed you! А така. Значи, седят ето тук. Добре, разбрахме къде седят. Не са кой знае колко трудни за убиване, бе. Защо предният път не можаха да му убият? При това, че аз бях кенче. Бях по-голямо. Добре, предполагам, че сега някъде другите кемпият, което е изключително тъпо, понеже така играта става безинтересна. Но... Хората, които не снимат на тях ни дреме, те си играят за кефа. И... Това не знам какъв кеф е все пак, да се крият на едно място и да не мърдат. Но, поне така като гледам, не ми се вярва някой дим от качалка като мен да лети нагоре надолу. Я. Чише! Това човек! Това човек! Дабл кил! Оооо! Аз ви казах, че тия седат. Така. Ей, така се прави. Направо ги правя на мармалът. Пръщаме маста. А, не мога да обърна маста. Ооо, не мога да обърна маста, така ли? А, мога. За миг си помислих, че това е човек. Downstairs. Downstairs, само ако ми кажеш и какво е, брат златен си, ако ми кажеш и какво е. Но не ми се вярва да кажеш, ама... Нещо ме бутна тук, що? Ай. Добре, аз направих 2 кила. Това е велико за мене. Предполагам, я тук някъде да се е скрил. И сноубордите, или... Та сноуборд сърф ли от сноубордите? Ооо, и тук има... What? Гайчен ключ. И това ли може да си... What the fuck? Това е толкова cool. Чашка? Добре, не си чашка. I was... Honeycus was the... Е, добре, аз за това място изобщо не знаех, бе, значи... Той пич може да се скрил тук отзад, аз не мога да мина... Еми... Шанс, пич, шанс, аз няма да търс като пълен глупак на едно място. Ще взема... Хоти да ски нещо, ме се съмнява. Та, бей, да ски, вие сте обратни, а? Обратни сте, набратно сте. Дай да ви обърнаме. Да, а така. Пак те обърнах натам. Аз играя без звук и това ми е малко проблем, понеже те в момента моя могат, нали, да ми дават таунт, обаче аз няма да го чуя, понеже таунтовете са някакви песни, които копирайда им е 100%. О, what the fuck? Ами, пичове, не знам, обаче аз май се предавам, аз не мога да открия просто последния човек. Няма идея къде може да е. Открих двама, но... Третия май няма да ми се даде такъв шанс, за жалост. Така, downstairs. Е, брат, кажи къде downstairs, бе, да ти... Или ти само лъжи, че downstairs. О, боже.
Нямам никаква идея, но времето тук ще ми стече. Времето ми стече. И не успяхме да го откриеме. Еми, шансо. Бързо, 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 бързо. О, бебе. Бебе. Не, твърде лесен ще бъда, ако съм бебе. О, да фак. Тия вратички. Тия вратички мазни. Така че ти стана на книга. Фак. Чакайте. Така 7 секунди имаме. Затвори се врата. А тъй. Добре. Нека бъда гайчен ключ. Сега. Не! Ключ. Не. Така. Не мога да видя отдолу какво става. Нека бъда кенче. Не! Мога да бъде такова. Но мога да бъде такова. Ами... Няма кой знае колко голямо значение, но аз искам да бъда ключа. Момент са. Трябва да разчистиме. Операция разчисти бюрото. Да се надявам, че някой няма да ме гледа дебилно така и да вика. Ко преш ти, бе? Айде бе. Айде бе. Добре, не мога. Не ми казвай, че се бъгнах. Не ми казвай, че се... Как беше? Стък. Фак. You should be unstucked. Брат, ама аз не съм unstucked! What? Масня! Херкулес! Ще ти оставя врата отворена, за да се усъмниш. За да бъдеш съмнителен. Така. Аз понеже се правя на много. What the fuck? Ще кажа голямата работа, ма. Той имало и вън... О, боже мой. Аз тая карта хич не я знам. Ехе! Той може да ходиш по дяволите, бе. What the fuck? Колело, моля стана колело. Аз съм... Не подвижа колело. Астък. Fuck! Пикачу! Факано колело, защо нямаш гуми? Не можеш да тръгне! Fuck you! Пускам сълза, хора, това е ужасно. Пикачу! Ти наруши кодексата... Наруши кодекса на покемоните! Официално ще бъдеш наказан с... Не знам. Сгъдъл. С... Прицеп по кръчетата. Ама не знам, след тази хора, това ще бъде всичко този глим. Надявам се да ви харесал. Ако така харесате, го оставете ми коментар. И съм ли да за моят канал. Здравейте всички, не бъде чак с мен. Ще се видим на следващия клип. Чао!